Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как се прави чародейска маса. Като за начало ще ни трябва 2 диаманта, една книга и 4 обсидат. И така. Най-отдолу слагаме 3 обсидат. След това по средата слагаме още един обсидат. След това слагаме отстрани тези диаманти и най-отгоре книгата. И нашата чародейска маса е готова. Ето е тя. Това беше в този епизод. В следващото видео ще се запознаем как се прави брадва.